вярвам, ще е интересна, макар и да звучи шокираща за много хора. Обявена за мъртва пациентка в Пловдивска болница се оказа жива. Новината за смъртта е била съобщена на племенника от лекарите. Когато позвонил на телефона и обаче, тя му вдигнала. Цялата история ще ни разкаже сега. Георги Георгиев, включваме го. Здравейте! Здравейте! Разкажете кога се случва действието и от кого научавате вие за смъртта на вашата леля, която последствие се оказва, че не е истинска. Значи в понеделник, около 19 часа, ми се обаждат от инфекциозно отделение и ми съобщават за смъртта на леля ми. След което, 10 минути след това, отидох до болницата. Там не можах да разговарям с лекара, за да ми кажат действително какво се е случило. Излезна една жена, която след това разбрахме, че е санитарката. Тя ми предаде личните вещи на починалата. Аз, понеже не съм от Пловдив, разпитах каква е процедурата, така че ми бъде предадено тялото, затворен ли ще е в ковчега. И ако може да не е на следващия ден предаването, за да мога да организирам цялото погребение. Разговаряхме близо 20 минути, не и половин час, след което аз се прибрах вкъщи. Тоест, вие сте получил детайли обаче. Дали са ви някаква информация? Как е починала пациентката? Информация, когато ми се обади лекаря, на който, съжалявам, не помня името, каза, че по телефона не се дава информация. Аз затова и отидох до болницата, за да получа някаква яснота какво се е случило. Аз, може би, 3 часа преди това разговарях с нея. Кога научихте, че леля ви е жива? Кога научихте, че е станало едно гигантско объркване? Научих, като започна да звъня на роднините, да им съобщавам за смъртта им. На много от тях нямах телефоните и исках да потърся нейния телефон, за да намеря номерата на тези роднини. И в багажа, който ми дадоха от болницата, не можех да открия телефона и реших да прозвъня на телефона, за да не роя в чантата. И на второто позвъняване леля ми дигна от среща. Аз в първи момент се стъписах, погледнах дали не съм объркал номера. Нейният телефон. След това си помислих да не би телефона да е останал там и някой в момента да ми вдига, за да ми каже, че е останал там телефона. Не, тя говори от среща, аз не можех да обеля и дума. И тя ме пита: Жоре, какво става, бе? Как сте вкъщи, нали? Какво има, ало, чуваш ли ма? И аз се чувам, но не мога да асимилирам просто какво се случва. Успях само да я подпитам как си ли, лелео. Тя каза: добре съм, и тук преместих ме в друг блок. И аз казах: добре, ще се чуем пак, и затворих. При което бях седнал така на стълбите на тротора. И се обадих пак на жена, да й кажа, че съм се чул с нея, ама мисля, че полудявам. Помолих и тя да се обади, да ми потвърди. Изпаднал сте шок. Какво направихте по отношение на болницата? Кога и как се свързахте пак с тях? Значи след това, след като се чухме всички с леля ми, разбрахме, че е жива. Аз се върнах в болницата и исках да разговарям с лекар, с човека, който ми се обади, да ми разяснят крайна сметка какво се случва, леля ми, къде е, чухме, че е жива, но какви са тия неща, които се случват в болницата. От самата болница не излезна никой да ми обясни, да ми каже какво се случва. Единствено пак санитарката се опитваше да ме успокоява. По какъв начин, какво ви каза? Какво ви каза, по какъв начин ви успокои след този шок, който сте преживял? Да се успокоя, сега ще видят какво се случва. След малко излезна сестрата и каза ми: станала е грешка, важно е, че бабата е жива. Извиниха ли ви се? Моля? Извиниха ли ви се? Не, никой нито ми се извини, нито ми даде някакво обяснение, което аз исках да разговарям с лекар. И тя ми казва: добре, влез и говори. Аз тогава влезнах в отделението, видях лекаря, който повтаряше само, че той не знаел нищо, бил сега в отпуска. Казвам му, че нещата се развиват преди 40 минути, преди един час.
Как така в вашето отделение не знаете какво се случва? Какво е това безхаберие? Да, повтаряха, само известно тук, нямаш право да бъдеш тук, което ме изведаха навън. Вие някакъв вид агресия проявихте ли към тях? Защото в становището на болницата, с което разполагаме, на университетска болница Свети Георги в Пловдив, се твърди, че има сигнал за шамар от ваша страна към дежурния лекар, който не е бил на смяна, когато става случката. Значи тази версия се чу след като и полицията дойде, аз се извиках полиция и наистина единствено от тях научих, защото те разговаряха с лекаря. От тях научих, че наистина има починал пациент с такова име и станала е грешка при отразяването ли, не знам точно, но са се дублирали имената, първите имена, и затова са допуснали грешка. От тогава се чу слух, че съм бил лекаря. Приемате ли вие това, което получихте вече като факти? Имената, само първите са сходни, презиме и фамилия са различни, жени на сходна възраст и претоварено отделение. Можете ли да простите на болницата и на лекарите за това, че те са претоварени и оттам идва грешката? Разбира се, но всеки човек, всеки може да сгреши. Въпросът беше, че нямаше човещина в тяхните действия. Всеки човек греши. Но аз просто исках някой съвсем нормално да ми обясни, да ми каже какво се случва. А те всички се покриха с едно арогантно държание. Единственото, което повтаряха, махнете се от тук, какъв сте ви. Значи опитваха се, след като разбраха, че са сгрешили, се опитваха по някакъв начин да спестят, да спечелят време или какво, за да кажат нещо. Така и нищо не ми казаха. Единственото нещо, което научих, е от полицая. Благодаря ви много, че споделихте тази история, която, вярвам, когато се връщате, не ви е много приятно, но пожелаваме сърдечно вашата леля наистина да излезе от болницата невредима, и вие в момента сте в карантина, така че всичко добро и на вас.